Какво става, хора? Днес пак скаме в Сливенкрафт, България, в PvP. Ще ги съсипем. Да видим сега колко хора ще поздравят YouTube. Май никой. What the fuck? Пише, че няма админ, няма да има и евент. Как му стане тази работа? Беше от 9 часа. Само ще 9:30, не знам, не съм сигурен. Той е наш. Опа. Съжалявам, пич. Така става. Елате ми. What? Това е най-гадната магия, може би. Трябва да подскачаш само за да се биеш. Още колко. Свърши. Сега той ще се опита да се качи. Удари още веднъж. И аз сега го налагам. Налагам го. Оу, как така се зареди, бе? What? Бягай. Рън, Веско. Рън. Веско избяга. What? Само да се скрия си оправя. Супите. Гъбена супа. Добре. Един кил направихме още от началото. Мастер PvP Пепо ми е тим. Това е много добре. Сам тук никога не може да си справиш. Ето колко хора влизат в Сливенкрафт. По принцип са и повече, но всяка вечер е евент от 21 часа, ако го виждате под Сливенкрафт България, където го пише. What? Не спях. В принцип го правят първи път. Сега ще втори, предполагам. Да. Само малци на хора могат да се сетят, че тук може да се мине. Къде са? Само Пепо е тук. Как се качи? Изобщо някой горе? Дали? Мисля, че трябва... Да. Не. Има ли? Няма ли? Имам само един. Къде са другите? Отивам в... кой ще? БК... Не. Къбляве. Home. Ето. Warp. Event. Мисля, че... Оу, свършил ли е? Кой ли евент е? Това е Warp евента, нали? Не е чак толкова лъж. Имам факли му. За какво са? Нека ти ги вземе. Гриф. Лабиринт. Това са евентите. Jump. Minor. И това са. Така. Jump. Да. Warp. Ето ги варповете. Warp. Jump. 2. Или? Не. Warp. Jump. Warp Jump. Кой? 3? Да пробвам. Или? Не. Warp Jump 1. Да пробвам. Не. Не и тук. Я по-връща тия в хоума. Опа. Спаун. Хоум. Това къща нека ви разведа отвън. Ето. Имаме кон. Съжалявам, че ако се чувам много слабо, но ще пробвам да го коригирам.
Ето къщата. Да вляза вътре само. Да ви покажа. Тук тераса с бял, зелено, червено знаме. Спечели го. Съжалявам. Тук горния етаж. Светен супер. 3 етажа съобщо взето. И да, нека се върнем на LARP Kit PvP. Нека влезем. Да видим дали има някой. Има, няма, няма. Мисля, че няма. Няма. КБ лив. Чакай се, стойте малко. На кой тъпла Edis Pro момент. Само да видим дали при него евент ще рискувам. И така, това ще от клипа. Скоро така се пращу. Не е мое. Тук живеем с деселачът. И още хора, но няма ги споменавам сега. Ще ги видите в по-нататък в клиповете. И до виждане.